Спри да скролваш, ако ти е омръзнало да гледаш филми като бози, а искаш нещо като качествено вино. Ето 3 предложения, които съм сигурна, че ще ти харесат. Първият филм е Добра година. Екранизация на един от любимите ми писатели – Питър Мейл. Историята се разказва в магичния Прованс, а в главните роли са Ръсел Кроу и Марион Котияр. Ако харесвате българския сериал Вина, ще намерите много идентични точки в сюжета. Втория филм, който ви препоръчвам, е Bottle Shock, или иначе преведено на български Бутилка шок. Този филм е емблематичен за вината от нов свят. В него се показва историческия момент, в който калифорнийско вино пробива пред страшния съд в Париж. Това е един много важен филм за любителите на вина. Третият филм, с който ще завършим, е Sideways, или иначе казано на български Отбивки. В него двама приятели преминават през Калифорния и научават много за виното и за живота. А честно казано, напоследък сме забравили как да живеем живота. Гледайте, наслаждавайте се на филмите и си припомнете, че живота е хубав.